Международен турнир по тенис за жени Русе Опен с награден фонд 10 000 долара впечатли отначало с упоменатата сума. Припомням, че четирте турнира от сателитната верига за Горка Къп се играят за по 6 250 долара. Впоследствие се видя, че турнира Русе Опен впечатлява не само с наградния фонд, а и с показаното здрав тенис от здрави жени с прилично място в ранглистата на ITF. Вижте и чуйте част от репортажа, от финала на репортажа вчера на кортовете в Русенския младежки парк. Наистина, отново атакува Евтимова втория сервис на съперничката си, но този път се стигна до по-дълго разиграване и, както често се случва в последните геймове, успехът в това по-дълго разиграване беше за Мария Пенкова. Мария Пенкова на един гейм от... от победата в този матч. Финален матч от на първия международен тенис турнира с жени, Русе Опен. Диев Тимова, Мария Пенкова. Мария Пенкова, която посрещна този сервис, с шансове да стане първия победител на новоочредения тенис турнир за жени Русе Опен. Никакъв шанс за Пенкова в този момент. От лифтираната топка се възползва по най-добър начин Диев Тимова. Да, беше изхвърлена от корта съперничката и за Евтимова оставаше само да завърши. По другия диагонал. Но ето, че и Пенкова показа, че и тя има форхенд, колкото и рядко да й се случва това. Натиска Мария Пенкова, усеща колко близо е до победата. И предишното разиграване видяхме нейното вдъхновение от това, че е близо до много важна победа в своята кариера. След приблизително двучасова игра, още 3-4 минути, ще станат 2 часа, откакто започна тази среща. А в кариерата на Дия Евтимова това ще е трети загубен финал, ако наистина не успее тя да направи някакъв сериозен обрат. И при това положение ще си остане без победа в турнир при жените. Не успя да оцели добре топката Мария Пенкова. И тя излетява в аут. И ето как завърши този матч. На двойна грешка. Уважаеми зрители, финалната среща от първия международен тенис турнир за жени в Русе завърши с победа на Мария Пенкова, която се наложи на Ди Евтимова с 2-1 сета. Така изглеждаше вчера финала на първия международен тенис турнир за жени Русе Опен. Само искам да добавя, че идеята на организаторите и на спонсорите турнира да стане традиционен, дано, защото още със самото си стартиране турнира показва сериозна заявка и присъствие в българския тенис.